така, отиваме да търсим нещо по-различно от прозрачни костурчета. Иначе се ловят горе-долу на всяко мятане. Кълвът му са толкова дребни, че дори най-малките силикони им представляват трудност да ги налапат. А дали остана да ги мъчи, аз ще ходя да потърся някакви по-перспективни места за щука. Както споменах, за първи път съм на водоема. В тази му част уж имало много щука, така ме подлъга да дойда. С тая бистра вода си представям как ловя щука в месеца два пъти, ако идват всеки ден. Но ще пробваме да видим какво ще се случи. Иначе поне е красиво. Такива костури, каквито ви показахме, се ловят. Обичай да видим откъде се минава тук. Изобщо минава се. Такива костури, които ви показахме тук, се ловят зимата на дупка и то доста успешно. И по много бройки. Е, там се намира летището. Нон стоп излитат самолети. Да видим тук ще успеем ли да слезнем и да хванем нещо. Общо взето нещо, няма кой знае колко добри пътечки. Ще се пробвам да се мушна тук, поне мястото не е облавено от никой. Ще се пробвам да се мушна тук отдолу и да видим дали няма хвана някоя штука. Хубаво е се ходи на места, които са малко посещавани, които други хора не минават. Малко екстрим фишинг, но да видим дали си заслужава. За гела знаем, че държи щука, костур и кефал. Има и сом, но тоя порядък. За момента хванахме само костур. Само костурия да ни хвана дребни. Аз имах почукване и спрях да ги търся, защото наистина са много малки. Облових терена за кефал и щука. И сега ще пробвам за някое дребно костурче и след това се мести. Общо взето 20 минути на място. Перспективната места именно ето тези клони там. Мятах под клоните и там. Общо взето, както и тук. Това са перспективните места, които би трябвало да се крие штуката. Но в момента я няма. Единственото, което има, са грамадни комари. Затова съм се укачулил така. И ще продължим там. Гледам, че има един колега да не му пречи. Може би ще отидем на следващото място. Пробваме с 7 см за костурчета. Ако имате хубава летяща клатушка, облагате голяма част от периметъра и след това се местите. Общо взето ето как облавям едно място. Първо тръгвам отгоре с повърхностни примамки, след това с малко воблерче перспективните места, след това увеличавам размера на воблера и съответно дълбочината на газане и след това вече силикони по дъното. Първо пробвам за щука, след това за костури с по-дребни силикони. И така облавяме абсолютно всички водни пластове. Ако има риба и е активна, би трябвало да удари. За момента не удря.
Ей го, най е там Аделин. Още спи на другия бряг. Не е мръднал, трябваше да му занеса табуретката. Поне да си цъка костуретките на табуретката, ако не е друг. Разговора с другите двама спинингисти на Гьола пак не е обнадеждаваш, нямат удар. Принципно познават мястото. Единственият, който лови, е Аделин. Ще продължа още малко да упорствам и след това мисля да отида да видя как е нивото на река Искър, който е от другата страна, и да пробвам там. Това му е удобното на това място. От едната страна ви е реката, от другата Гьола. Имате варианти, ако на някои от местата не е кълве. Ако имаше разпер в Искъра, щеше да се държи на такова място. Точно под тунелите. Това е перфектното място за разпер. Ще метна няколко пъти, ще пробвам. Да видим дали ще излезне нещо, може някой спортен кефал да се държи тук. При висока вода. Това път, което приятели. Ето приятели. Ето това е хубав кефал. Със штуките не ни се получи обаче на река Искър. Ето какво хванах. Близо до едно дърво. Реката е висока и рибите са плътно до брега. Трябва да мятате плътно до брега зад дърветата. И там се крият. Ето такива топалки. Нямам малки воблери, затова мятам само големи. И затова и рибите са такива. За съжаление, малките воблери ги оставих нас, понеже бях тръгнал за щука и бях взел няколко за трофейни кефали. Ето го резултата, днешния излет все пак не беше напразен. С този хубав клен, ако имам метър, ще го премеря. Доста едър екземпляр за реката, но мисля, че е крайно време да го върнем. Да го върнем там, откъдето дойде, и да продължим да търсим още такива бейби амурчета. Еми това е, приятели, като нямаш штуки, ще ловим кленове. Удари точно е за те това дърво. Присламчих се леко, пуснах между двете дървета. Айде, батко, да си ходиш. Да, рибите се държат плътно, е така, плътно до брега. И за да се опитате... Ей, Аделинчо, прекъсвам и видеото. Ало, Аделински! Не знам къде не е, мол, минам, излупах един кефал кило, брат. Да, с моля, така го дигнах с дъгекито, че го фърлих на брега. Не му се верваш. Перфектно е, бе, човек, в реката. Реката е идеална. Чуке, те са покрай брега. Той е така се лови най-добре. Те са плътно до брега, човек. Аз метам успоредно до брега. Да. Удари. Да, бе, само големи са. Не, аз видях един пасаж малки, ама... Ама той го изтумбаних, човек, бати рибата. Кажа после. Добре, айде. Ти откъде викаш, че не е мога да мина? Така както бях почнал да ви казвам, мятате плътно до брега. Ако има клони, които ви пречат, взимате плуващ воблер и пускате по течението. Ето така. Пускате по течението и отхлабвате кордата и следите воблер. Ето. Иначе с кастинг няма как да го направите това. Може и леко да задържите. Понеже е силно течението, рибите няма как да се изстрелят толкова бързо, леко задържате на перспективните места. А именно около дънери и клони. И надвиснали дървета. Когато ходите през трева като тази, която не е минавал никой друг, вероятността да ви полази кърлеш е доста огромна, така че това е една от предпазните мярки. Слагате си дънките в чорапите. Виша мода,
но определено предпазва. Въпреки, че ме е хапал и през гъщеризона, но все пак някаква предпазна мярка. Продължавам с лова на клен. От вас ме помолиха да направя такъв риболов. Не съм търсил целенасочено кефал от 2 години и сега не беше целенасочено, просто риболова със щуката нещо не потръгна и се наложи да търсим кефал по реката. Не знам какво е направила Далин, но продължавам. Имам 3, точно 3-4 воблерчета, които стават за кефал. Доста непреходно. Заради прииждането на водата, не знам как и откъде ще мина, но сега ще видим. Ето тук има пътечка. Аделин ме видя някъде тук по джунглите, то от другата страна съм. От 3 часа съм без... Чакай! От 3 часа съм без вода, хвърляй! Калабунга! Е, това е реклама на Девин, батко. Ти не мога ли да минеш оттам, бе? Ма това знаеш колко е лошо, че аз не мога мина от там. Там, по-лошо отколкото че аз не мога да мина. А от там няма ли начин? Дървото е залято. Част от него, не е цяло. Е, значи ще мина. Не, не, не може. Покърни си. А? Покърни си. Не, ама ще стана. Тука ги виждам. И козлодуйските са по-приятни от тия. Не. Тия са по-гадни. Откъде? Не съм видял. Сега продължавам надолу и ще видя отдолу къде ме умина. Е, нали викаш дървото? Ще го видя, ще го преценя. Ще се намокра. Ало, верно съм много преебан. Ца! На дървото съм. Абе, какво ще стигаш? А то е потопено цялото аз. Аз трябва да се гмурна, за да мина. То няма минаване, момче. Ти надолу ходи ли? Да. Ето тук се въртяха и много. Аз тук видях само малки. Ментения бок. И едно обратно течение, значи ако има разпер, там ще се убива. Заслужава си да се пусне. Нагоре, за едни две дървета беха е така надвиснали. Е, и само... А то, примерно е там къде е колона, аз само е така поснах, задържах човек, това избичи и аз директно с жагекито го... Хуран, Куинс! Иха, там много хубава каракуда.
там. Е, там се скри. Ей, па. Вижда се, е там. Дай ми копката. Няма нито копки, да не ще хода, аз не знам вече от това. Да, има ли кило? Не вижда, бе. Почна да гърми и за днес риболова приключва. Имах още един удар на щука, смисъл видях я как налапа в облерчето, обаче го изплю и не можах да засека на време. Така или иначе беше дребно щуклено, пак удара беше на реката. На гьола нямаше абсолютно никакъв успех. Сега отидам се вия с Аделин, който отиде до Кривина да яде. Седя на табуретката, направи 100 метра и отиде да яде до Кривина. Да им изяде баниците.